Какво е това? Познавате ли го? Да. Я го вижте хубаво. На какво ви прилича? Кажи. Жако, кажи, какво е това? Ай, Ешко-бешко. Ми вижте го какъв е Ешко-бешко, той ме облади. Че е самотен и сърдит, няма си другарчета. Искате ли да му направим другарчета? Още Ешковци-бешковци, да не е самотен. Айде, елате да направим още Ешко-бешковци. Айде, това Живко. Да. Айде сега ще вземем и бузлички. Айде сега. Да. Айде, моето момче. Точно така. Взимай още. Взимай. И аз искам. Да. И аз Направим искам. още ешковци. И аз искам. Ешко да не е самотен, нали? И аз искам. Да, всичките. Аз си чатам, аз си чатам, аз си чатам. Аз си чатам. Аз си чатам. Чакай. Чакам. Айде. Чакам. Ти няма да чакаш. Аз чакам. Ти чакаш. Добре, ти чакаш. Аз чакам. Как чакам? Няма да чакам. Аз чакам. Айде, Ешко. Ешко, направихме ти още едно другарче, да не си самотен и да не се сърдиш. Да. Живко, къде са му бутлите на Ешко? Бутлите. Да. Тялото къде му е на Ешко? Да. Муцунката къде му е на Ешко? Муцунката къде му е? Да, браво. Айде Жако да направим още Ешко-бешко. Още един. Да има много приятелчета Ешко. Да не е самотен, нали? Айде, моето момче. Да. Айде, взимай. Ешко, имаш си още един приятел. Да? Кажи, Жако, къде му са бодлите на Ешко? А тялото на Ешко къде е? Това ли е тялото на Ешко? Да, муцунката къде е? Браво! А Ешко какво обича да хапва? Какво обича да яде Ешко? И? Ябълка. И друго? Кажи по-силно. Чаяви! Изми! Браво, Желязко. Айде да го сложим при другия Ешко. Охо, колко много приятелчета има Ешко-бешко. Още един да му направим. Айде, Алекс. Айде, моето момиче. Чакай. Чакай. Айде, Алекс, кащай. Да. Аз съм голяма мода. Да. Да, и аз мога. Да. Айде. Добре. Аз ще й дам на... Подавай.
Айде, ето. Ешко е готов. Браво на Алекс. Алекс, къде са му бодлите на Ешко? Бодлите на Ешко къде са? А тялото на Ешко къде е? Да, а муцунката? И какво обича да папка Ешко? Какво обича да яде? Ешко, Бешко, какво обича да яде? Ябълки. Ябълки. Да, друго? Измивки. Измивки. Да, браво. Дайте сега да го сложим при другия Ешко. Охо, колко Ешковци има. Ешко, Бешко има много приятели. Айде сега да му изпеем една песничка, защото той е щастлив, че има много приятели. Да, вижте колко Ешковци има. Айде, чакай си. Айде направете кръгче сега. Айде направете кръгче. Елай тук. Е така. Айде. Айде, хвани сега, Алекс. Айде. Ешко, Бешко.